В днешното видео на Brawl Stars ще ви покажа топ 3 бъга в Brawl Stars. На номер 3 ще поставя механиките на Гус. Заради това. На номер 2 ще поставя ето този скин на Чик заради бъгнатата му глава. Тук вижте каква е главата, а и вижте каква е главата като я хвърли. На номер 3 ще поставя този бък, в който изглежда, че героите с чеките стреля през стена и не стреля, и това е същото на Франк. И финално мисля да поставя то, защото има и такъв, който може да направиш двоен удар, само че има и такъв, който може да направиш и нормален удар, е така. Това по принцип става, ако направиш по този начин. Успях ли да го схвана? И този бък ще го поставя като бонус. Преди малко ви го показах, сега не мога да направя. Надявам се видеото да ви е харесало и харесайте, абонирайте се за канала и чао!